Може правиш да цибулирам за такова. Добре. Равнищници и престир. Мой първо днес може ги говорим. Била 130 лева. Нейната е 175, пак е някъде там се отдава се. Обаче пак е така да се пак не знам, че ще разбираш. Just 5 часа. А това колко ти ще е? Била. Трябва да го правя този. С детонатор така. Малко му супва и затова мен по... Някакъв посече малко напред, този щялото да държи. Дали само ли да минава? Не, само отдолу. Отгоре само отдолу лазване. Или с някакъв кълбол скочи, видя. И да се стане тук да го правим някакви маймунчовци. Благодаря, че забеляза. Виж така. Ти си взел по-висока стойка. Предишното му не рите. Ай, поне се вижда от по-далеч. Да, сега ще пада по-високо. Нали? Имаме в този момент. Не ли са плечето? Преди нещо нещо, даже не знам колко. Так беше в имаше също Мексико и на юг, там Латинска Америка, Гватемала. в Япония бяхме правили за някакви село дни. Къде се? Има такива почви. Ние тук също имаме такива, но не е чак толкова тежко положението. Примерно към горе Русенец и листа нататък Льос. Това село беше окръжността някаква много добре. Сравнително равна, много надълбоко. Те са бъдат такива пропадъчни почви. Когато е сухо, е супер здраво. Няма никаква намокли кръщи, обаче става много. Там, където се е намокрило, всичко слизи и всичко е отсечено. Трябва да ти бъде с сведе крак. Да, защото спомням. Да, гледам. Дали това да клекна глава ли отваря? Да. Добре. Защо не си казала по-рано, сега ще почне да тренира? Добре.
Това е Яна. Тя е качила. Вчера я беше. Иляна ли? Днеска сега като идвам с една китка с някакви сладки. Днеска не е тренирала. Ще има сега. Добре, скъпчи. Къде ли ще намали? Наско, изпали краката в коленете. А? Изпали да мога да разтегаш тук бедрата отзаде малко. Прави крака, да. Мисля, че не знам как да ходя. Ще ли това е Наско? Ага. Самото бър. Стара пътичка, бе. Ага. Айде, Любчо! Да. Тя си остава в рамките. Да, Аз ме готов си. Почваме с тема гири. Първа седем трябва да направиш 6. Добре се. Малко разлика, да почне да правя. Право тяло. Аз това как да Да ги раздвижваме краката. ти загибиш с само. После 3 дни да се качиш на пантара. Защото няма така. Добре, и сега почивка вече ходим. Аз се виждам много по-дълбоко. Да, то са някакви извън. Беше да я направя. Една от долу. Аз по-добре ще стигна за шах. Аз бия на това по-остро. Дясно беше много опасно и някакси се ходиш. Само на дясната ръка. Не искам да се разхождам в гаража. Добре, не само, че трябва да валим сега.
се направиш с B, примерно. Това какво снима? 4К снима ли? Няколко пъти прати само да ви как снима. Линк ти не ги качиш някъде? Качвам и в YouTube. Да, прати ми линк да видя. Ако е само Любо, там си имаш горе десетки. Няма. Да. Те са навални за качение на шаги. Добре. Пак да си готова бъде жената малко. След всяка. Пак широко се бъде. Баба, как се пише това село до сад 9? Кое? Село до сад 9. Полска. Как ще направо? Явно ще стягнат имаш. Бе, ти там спиш. Ще сложим едно да видим. Толкова скочи ти искам да защита леко. Не съм честен си да е. Аз съм човек. Thank you.